Беше готов да се съборото как искаме бус. Перас. Много е тъп. Какво става тук? Какви сте с автобуси, браче? A few moments later. Пизди искаш. На по-страни са, Зле съм, човек. Направя това конфискувам, няма да го видиш повече. Добре, аз И на мене, ай. Му вземаха мотора. Дай се него. върни се, бе. Дай се него, дай се. Ей, как го прева? Остава путки. Лайнар нещастен. Слизай! Слизай от колата, веднага, бе! Веднага, бе! Готови ли сте, момчета? Да. Така, искам сега да се обличите като мизици и да се държите сериозно, в смисъл да ни тролите и да такива неща. Аз ще го наблюдавам, да знаете, ако няма кажа, че сте тролери, аз ви казвам просто. Няма Дължи шанс да- ние да тролим. Meanwhile. Сега пикай в мене, бе. Искаш ли кура, бе? Не на колата, бе, не на колата, бе. Е така, на бялото. Не на колата, бе. Айде. Цялата стана пекня. Абе, колата, бе, тако измиг, бе. И хубаво, айде, и обувките ти измива. Не ми трябва. Трябва ти. Абе, бягай, бе, Господин полицай, спасете ни живота! Спасете ни живота! Спасете ни живота! Слушайте, смокнете малко. Има Спасете ни! Помощ! Слушай, малко, слушай. Помощ! Има едно, Спасете има ни! ни. Няма Държи шанс да- ние да тролим. Е, след ме Добре, бахме. украде, бе, циганин! Майко! Ама пата, вие идиоти ли сте, бе? Закъса го май, а? Ще стреля той с карабина. Какво стана? Ще стреля той с карабина. Какво стана? Какво стана, бе? Откъде тръгна ти, бе? Ти пък откъде дойде? Аз се събудих. A few moments later. Аз я пускам в седмица. Майко! Але, Даже да. кола на последната секунда. Спирай да ги оправям. Какво става, Путко! Слизай от кюто веднага! И това полицай, какво се случва? Униформена маймуна! Айде, пиши двустранен протокол. Тука, бе! Ще пише, бе. Чакай, да го заритам. Мамрадни, бе! Троли, брат, ти може да си нарочно, бе? Не ми се обяснявай, бе, брат. Абе, Какво правя, брат? как ги тръгнем? Да, брат, не.
Ко стана? Я ще ми кура. Давай, Едно, пачка сте се наредили. давай, Да ми правите минети ли? давай. Минети ли ще ми правите? Много ме избораха ръцете, сморих се. Имаш една секунда. Какво викаш? Или ще сваря по трудния начин. Добре, добре. Абе, предполагам, че ти нямаш парашут. Ще бил е. Те полицията, за какво те подгони? За какво ме гоните? Като сваря по трудния начин, давай нагоре. Ако си кажа, Направи ми минети. кой ще Така, стоп. Да видиш. Ще видим. Не искам да виждам. Не искам да виждам. Ако не се качиш колегата, ще... Аз съм ме Кьоров, не парализира. Ще скоча, ако ме арестуваш. Една секунда. Имаш точно 10 секунди, 10 секунди. За какво? Една секунда, имаш точно 10 секунди. 3. Или ще бъдеш неутрализиран. Добре, да кажа. 4. 5. Че ти трябва да си ги започва по някакъв начин, бе. За да те неутрализират. Аз ще неутрализирам тебе, ако не Осем. допуснеш. Фани го на Кери, бе. Фани го на Кери и го фърли, бе. Взимай го с тебе, давай, скачай. Не! Той падна ли? Ти ме прегази, бе. Абе, мълкни бе, компас. Компас. A few moments later. Назад. Ти пък как влезна, бе? Мангал, Добър ден. излизай. Излизам. Абе, кой ще биеш? Ти бе. Ей. Що падна бе? Айде. Той ще ги оттупа всичките, Ти бе. бой. Абе, ще ви съсипа бе. О, мой.